Как да оцелеем в условията на извънредно положение? Това е най-честият въпрос, задаван от служители и работодатели от малкия и среден бизнес. А след предложението, извънредната ситуация да бъде удължена до 13 май, притесненията се засилват. Лично аз се определям като един безработен търговец. Иво е в сферата на козметичните и фризерските услуги. С обявяването на извънредното положение започват и неговите проблеми. Всички записани часове са отменени, а служителите му се налага да бъдат пуснати в неплатен отпуск. Моята фирма в случая продължава да работи. Те дори да са неплатени, аз съм... не мога да спра дейността. Ако реша да спра дейността, това е вече дейността на фирмата. Това е друг процес, който трябва да освободя служителите. Те трябва да идат на борсата. Тук ще се върнем на първия въпрос. Трябва да се редат на ни опашки, които ще бъдат в контакт с други хора. И става един хаос, един порочен кръг. Затова решението му е да обезпечи доколкото може своите служители. С каквото мога ще помагам, явно нека се подразбира под финансови средства. Но ако аз имам възможност, те нямат. Аз нямам да имам вечно тази възможност. Разбираме ситуацията. И независимо от това какво ще се случи, утре пак ще работим заедно. Важното е да оцелем. Бизнес се създава, човек минава в живота си през много етапи. А с идеята да се помогне на малкия и среден бизнес, държавата стартира мярката 60/40. Малкият бизнес обаче е скептичен към нея. В случая, за да получа аз 60% от държавата, аз трябва да дам пълна заплата на работника, а след това да чакам да ми ги преведат. Де факто, пак е добре, по-добре, отколкото нищо. Но в този случай аз трябва да извадя ни пари напред. Как да ги извада, като ние не сме го и заработили? Ние няма и да го заработим. И докато гръбнакът в икономиката е изправен пред сериозно предизвикателство всеки ден, то постоянните разходи, като найеми, кредити и осигуровки, продължават да си вървят. Много е двуполюсно да работят едни институции, други не. Банката да ми взима на мен парите за осигуровки, застрахователят да ми взима сметките по застраховките, а пък аз не работя. Значи аз имам задължения да си плащам, но нямам права да работя. Всъщност аз, дори да имам права, аз пак няма да работя. Защото смятам, че не е безопасно. Нито за мен и моето семейство, нито за клиентите. Смятам, че това е морално и така трябва да бъде. Иво не подценява ситуацията и се съобразява с мерките, но изправен пред реалната заплаха от фалит. Моят бизнес буквално е убит. Изключително неприятно. И това не е само към моите колеги. Защото ние, древният бизнес се основава на едни приятелски отношения. Това е много важно за добрата среда. Тук става въпрос за засегнати и клиенти. Клиенти, които си планирали предварително свои ангажименти и време да получат дадена услуга. Много е неприятно да ми се обади човек и да му каже съжалявам, не мога да си го позволя. И не мога да си го позволя, защото ако с вас сме на дистанция в момента, там няма как. А от новата икономическа мярка ще могат да се възползват фирми, които успеят да докажат спад с 20/100.